Представители, доцент Мирен Радева и Георги Киряков са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. Здрава и щастлива година. Здравейте. За всички. Първо заседание на Народното събрание и старт на разговорите за ротацията. Какво очаквате от днешния ден и вече в перспектива? На мен ми е по-интересно това, което чувам сега от Народното събрание, така наречените подмяна на кадри в тези независими регулатори. Да. Включително Комисията за защита на конкуренцията чух и ред други такива, защото това е ключовия фактор, който ще определи и бъдещето на кабинета и ротацията, разбира се, това, по това как ще протече ротацията. Защото очевидно имало някакви разговори между лидерите на основните политически сили, които участват в тази сглобка, и има някакво разбирателство по някои от темите. Не знам докъде е стигнало това споразумение. Не знам в каква форма ще бъде изключено. Очевидно очаквам това да се случи. Регламент ще помогне ли, между другото, да се разберат всички страни в тази сглобка за регулаторите? Винаги би могъл да помогне, но както ги гледам, те са се разбрали. И усещането ми е за по-скоро за някакъв по-стабилен преход. Не виждам големи конфликти, не виждам големи напрежения. И според мен по-скоро преди следващите избори за Европарламент ще има малко ритуални поставения на граници, отколкото същински раздори. Смятам, че ротацията вече е договорена. Колкото до регулаторите, откровенно казано, тези неща минават малко край ушите на общественото мнение. Хората не ги разбират. Би трябвало, според мен, за самото общество да е ясно къде са залозите, за какво става дума. Дори за нас, коментаторите, е доста трудно да се ориентираме в тази доста сложна, според мен, материя. Ще има ли възможни сътресения в самата коалиция? Нещо, което да се случи, да не се разберат, да се запънат и това да унищожи така създалата се привидно стабилна сглобка в момента. Защото спряха и медийните скандали. Въпрос е дали това ще унищожи сглобката или няма да я унищожи. Ако следим или ако следваме логиката на разбирателството, която Мира каза, че има и аз я виждам също. Има едно успокоение. Има успокоение. Очевидно са се договорили някъде, някога в този период между края на миналата година и началото на тази година. Но сътресенията ще бъдат свързани вероятно с недоговарянето на квотите, на партийните квоти. На това дали ДПС и в какъв формат ще участва ДПС. Аз продължавам да твърдя, че това, което се случва в ДПС, ще бъде ключово и за бъдещето на това управление. Защо? Дайте да влезем по-навътре. Отзвука какъв ще бъде? Февруари месец конференция имаме на масата за първи път в историята на ДПС. Предложение за двама съпредседатели, предложение, което не идва откъде да е, от почетния председател. Слабостта на ДПС ще даде повод на другите две политически сили, особено на ППДБ, да се възползват, да притиснат малко ГЕРБ. Защото сега в тази конфигурация ГЕРБ и ДПС имат повече лостове за влияние върху управлението. И продължават да ги използват. Ако ДПС е по-слаба политическа сила, това ще бъде, пак казвам, изключено от полза на ППДБ. А на мен ми е интересно и тук по-скоро въпрос към колегата Киряков. Откъде виждаме признаци за слабост на ДПС? Защото в крайна сметка, като конфигурация в парламента, те си разполагат със същия брой депутати. И факт, че те бяха опора до този момент на управлението и на властта, и даже така Дилян Пеевски излезе в много челна коментаторска, анализаторска и сега. Това беше до сега, докато Ахмед Доган не излезе и каза, ще има двама съпредседатели, а Дилян Пеевски каза, не, ще има един председател. Това има предвид като аргументация за тезата. Тоест има вътре усещане. Има усещане за разцепление. Не знам дали има реално. Има усещане за такова разцепление. Доган беше много красноречив. Самия Доган го каза. Има риск да се превърне ДПС в корпоративна. Корпоративна. Тя си е в известен смисъл корпоративна партия. Аз бих попитала коя не е. Но
В една или друга степен, с някакви процентни съотношения, да, вероятно има някои по-корпоративни, други по-малко корпоративни. Въпросът е, че има усещане за разцепление в ДПС, което разцепление ще се развие вероятно на конференцията или след нея. Или ще успеят да се консолидират. Ако успеят до конференцията да се консолидират и тези разногласия вътрешни да ги решат, няма да има проблем за ДПС. А допускате ли на конференцията покрай тази хипотеза за разцеплението да не се стигне до избора на двамата съпредседатели? Или, Всякакви хипотези са възможни от тук нататък. Ние много малко анализаторите знаем какво се случва, освен ако не следим отвътре процесите в ДПС. Те могат да седнат в един момент на тъмно, на свето, на сянка или на припек да се разберат вътре. А къде е ключа? За да не се стигне до това отслабване на ДПС. Къде е ключовата роля на ДПС всъщност в това правителство? Ако ДПС реши в един момент да не подкрепя, да не е една от парламентарните партии, които подкрепя правителството, а да стане в опозиция на това правителство, това ще приключи ли стабилността, привидната, която наблюдаваме сега? Моето усещане е, че каквото и да се случи вътре в ДПС, едва ли ще се стигне до много сериозно оттегляне от някакъв вид подкрепа или съдействие на управлението. Защото ДПС е такава партия, че тя някак си умее да се възползва от слабостите на властта, за да бъде някакъв вид патерица или опора. Това е много интересен казус за позицията и изобщо за отношенията Дилян Пеевски-Ахмед Доган, но се опасявам, че там нещата много трудно излизат от казаното, от, да кажем, двамата. Трябва в да четем между редовете и не е ясно какво ще прочетем. Или трябва да си много вътре. Интересно е дали Ахмед Доган и Дилян Пеевски имат някакви лобита в парламентарната група и оттам да проистече някакъв вид конфликт. А интересно и на каква база е този конфликт, ако може да говорим за такъв. Защото за мен е идеята на Ахмед Доган да вкара двама съпредседатели е малко да намали влиянието на Дилян Пеевски. Така го усетих аз. И вече отговора на Дилян Пеевски или това, което се случва за в бъдеще, ще видим на конгрес. Замислих се дали е начин, по който да не се даде цялата партия на Дилян Пеевски или опасение и страх да не се изгубят едни сигурни гласове, които имат по районите, традиционните гласове на ДПС. Много е сложен този баланс ДПС и винаги е бил сложен. И той винаги е бил постиган от почетния председател, този баланс вътре, от Ахмед Доган. Сега обаче се оспорва неговата лидерска роля в процесите на балансиране вътре в ДПС. Очевидно е това от страна на Дилян Пеевски. Затова е важно да се проследи какво ще се случи то в самата конференция, какво ще се случи на самата конференция и оттам нататък може да се направи прогноза какво ще се случва и с управлението, включително на държавата. Ще кажа защо е важно това, което се случва в ДПС. Защото голяма част от тези регулатори, които трябва да се запълнат с някакви хора, с съгласието на ДПС ще стане това нещо. Защото голяма част от промените, които се направиха и в Конституцията, са свързани с това мнозинство, конституционното мнозинство. И има договорка, вероятно, да се разпределят някои от тези места и с ДПС. Това означава подява на управлението с ДПС. И това е също много важно по време на ротацията. Каква ще е ролята на ДПС след ротацията? Дали ще е същата, каквато е сега, или ще бъде по-различна? До момента чухме прогнозата ви за това, че ДПС най-вероятно ще вземат места по отношение на регулаторите, като ръководни длъжности на хора от там. Обаче за министрите ДПС казаха категорично, че те не искат министри. Може да искат замминистра, може да искат шефове на всякакви регулатори, може да искат тоест, шефове на дирекции, това, на отдели, ДПС на под някаква форма, на по-второстепенен план. Те и сега вероятно участват. Аз трябва да се покрай вътрешния министър Калин Стоянов всъщност изникнаха въпросите, тъй като и ДПС го защитиха в лицето на Делян Певски и ГЕРБ, чий министър е. И може би тук пак стигаме до коалиционното споразумение, което липсва. Сега, когато ГЕРБ поемат кораба, иначе казано, очаквате ли да се стигне до това коалиционно споразумение? Чух една теза тук в студиото ни от ваши колеги, не си спомням вече от кого, но тезата беше следната. ГЕРБ не искаха до сега коалиционно споразумение, защото
беше угодно за тях от чисто политическите дивиденти, тъй като те не са основната фигура. Сега обаче, когато се случи ротацията и е техен премиерът, няма защо да не искат вече коалиционно споразумение, тъй като те ще носят голямата отговорност. Виждате ли така хляб в тази теза? Според мен никой няма интерес в момента това управление да се разтурва. Включително общественото мнение, защото така изживяхме много един критичен дълъг период сред неясноти, сред неуспешни избори. И сега се е намерил някакъв баланс. Според мен даже не много крехък, а той ми изглежда се по-устойчив. Предстоят в крайна сметка избори. Има относителна стабилизация, включително на финансово, на бюджетно ниво, се твърди. И не виждам с какво толкова ще ни се промени ситуацията, след като не говорят за цялостна смяна на кабинета и цялостно поемане на властта от ГЕРБ, а по-скоро за ритуална смяна. Това е един ритуал. Ще се разменят премиера и вицепремиера. Но ще се извърви цялата процедура все пак. Да, това е ясно. Оставка, защото ясно... всичко лежи на едно джентълменско споразумение все още. Ами дай Боже да минем, защото това е истинската демокрация, включително и в сферата на икономиката. Казват, подписа важи много по-малко, отколкото подадената ръка. Истиснатата ръка. Ако стигнем, ако въобще България може да върви по пътя на дадена дума, хвърлен камък, нали? Това е пътя. В крайна сметка, това е идеята и на коалиционното състояние, в което сме изпаднали. Ако щете и тези групи избиратели, които не намериха друг начин да бъдат обединени в управлението. Така че това е волята в крайна сметка и на хората. Аз съм сигурна, че рейтинга на това управление не е висок, защото никой няма причини да го харесва много, нито избирателите. И все пак го приемат. Да, но в крайна сметка това е просто възможно най-приемливото към момент. С една добавка обаче на това, което каза. Важно е всичко това, което се случва, да се комуникира публично. Тоест хората да разбират какво правят тези там в парламента или тези там в министерски. Правят ли се в тази посока? За съжаление, винаги след някаква криза комуникационна започват да обясняват. Това трябва да им стане рефлекс, да почнат да обясняват преди комуникационните кризи. Защото се създава впечатление, че нещо се прави на тъмно, че има някакво разбирателство, което е срещу хората и се ползва много лесно от опозицията един такъв аргумент. Ето те, виждате ли, разбраха се по тъмни доби или в ваканцията, или по нова година някъде си, в някакви спа-курорти, за това как да управляват нас. Без да ни питат или без да ни кажат какво имат намерение да правят. Това е много важен елемент от бъдещото поведение на политиците. На финал на нашия разговор много набързо ви моля европейските избори също да кажем няколко изречения. Плюс поведението на опозицията. Какво очаквате от нея? Тъй като Възраждане, поне в нашия ефир на финала на годината, обявиха, че ще продължат да бойкотират работата на парламента, защото според тях хората искат оставка на това правителство. Изследванията не показват. Нагласите не са напротив. Нито са в подкрепа на Възраждане, нито са си повишили рейтинга, нито са си разширили влиянието. Това е по-скоро пожелателно поведение от лидера. За мен основният проблем е всъщност дълбокия разрив между избирателите и онези, които избираме. И тъй като европейските избори по правило, не само в България, но и в цяла Европа, не са особено популярни. Те са изборите, в които хората най-слабо участват като цяло. За съжаление, европейските избори ще бъдат базирани на още по-слаба избирателна активност. И в този смисъл отново сме свидетели на късно предлагане на кандидатури, на пълна неяснота кой и как ще ни представлява. Да, хубаво е някакси политическите партии да имат предвид поне опита в това отношение на другите демократични страни. Защото късното показване на намерения въобще
и на ясна логика на тия намерения, говори наистина за това, което и господин Киряков казва, а именно, че всичко се прави зад гърба ни. Усмихвам се, защото доцент Радева каза как е хубаво да има повече време да се представят кандидатурите, хората да се ориентират, да опознаят един или друг кандидат евродепутат. А вчера, измежду други въпроси на журналисти, научихме, че може Никола Минчев, вместо председател на парламента като кандидатура, да бъде кандидатура за евродепутат на Продължаваме промяната. Ама пак хипотеза. Да, затова трябва хипотеза. Да се излезе, затова да се каже. Затова се усмихнах, да. На европейските избори, разбира се, ще има по-ниска избирателна активност и вероятно няма да има преразпределение на електорален ресурс от една партия към друга. Тоест няма да има различна картина от това, което виждаме до момента. Големият проблем на българската политика, а може би и в световен мащаб това го виждаме, е, че има едно отстъпление от правилата на демокрацията. Че хората, избирателите, които би трябвало да са суверена, вместо да са включени, да имат усещането, че участват в управлението, те се оттеглят. Благодаря ви много. Като публика в гръцка трагедия. Точно така. Благодаря ви много за този разговор, за този анализ. Продължаваме да следим какво ще се случи днес на първото заседание на депутатите за 24-та година в пленарната зала. Прехвърляме се за малко, за да видим докъде стигнаха депутатите, започнаха ли по същество своята работа.